Здравейте! Днес ще си направим палачинки с кисело мляко България. Необходимо са ви 2 яйца, около 50 грама краве масло, 400 грама брашно, 200 мл вода, бак пулвер и кисело мляко България 2%, една кофичка. Първо ще разбиеме яйцата в подходяща купа. След което ще си добавим киселото мляко и към него ще сложите и бак пулвер. Изсипваме цялата кофичка кисело мляко България. Може да разбъркате и да добавите бак пулвера. Палачинките с кисело мляко не са толкова крехки, колкото с прясно, но за сметка на това са също толкова вкусни, че дори и по-вкусни. А когато използваме кисело мляко България, добавяме нотка от вкуса, с който баба ни ги е приготвила. И сега ще пресееме и брашното. 400 мл. Пресявате и разбърквате едновременно с това. И добавяте 200 мл вода. Разбъркваме до получаване на хомогенна смес. Кравето месо ще използваме за намазване на тигана, когато правим палачинките. Преди всяка палачинка ще намазваме тигана с малко краве масло.
Получава се ето такава хомогенна смес, готова за приготвяне на вкусните бабини палачинки с кисело мляко България 2%. Вземате си малко от кравето масло и намазваме тигана. И сега с помощта на черпак изсипвате от смеска. Малко по-гъсти са палачинките. Палачинките, които ще станат, могат да се консумират както с сладко, така и с солено. Може да консумирате с сирене България. Ако обичате сладко, може да консумирате и с любимото сладко или мед. Отново вземате малко от маслото и намазваме тигана преди палачинката. И изсипвате от сместа. И следващата ни палачинка е готова. Повтаряме процедурата, намазвате отново с масло преди абсолютно всяка палачинка да направите. И слагате от смеска. Проверявате в края дали се вече отделя. За да обърнете. Още мъничко и ще я обърнем. Аз обръщам с помощта на шпатула и изчакваме да се опече и от другата страна. И така правим абсолютно всички палачинки. Към края на приготвянето на палачинки сме. От сместа се получават... Аз получих 12, ще получих 12 палачинки. И мисля първата да я консумирам с мед. Очаквайте добре да се опече, за да я обърнем. Отново повтарям, че преди всяка палачинка намазваме с краве масло. Палачинките са с кисело мляко 2% България. При първа възможност си пригответе тази рецепта. Уверявам ви, че ще се върнете
назад във времето, в детските си години. Когато е нямало по-вкусно от гозбите на баба. Нашите палачинки с кисело мляко България 2% вече са готови за консумиране. Тази най-последната. И е готова за хапване. Можете да си добавите и още малко отгоре. Приятен апетит!